на ТИС класическата музика. Хоризонт. Ако харесвате класиката, кросовъра и филмовата музика, не пропускайте предаването Класика.com по Хоризонт. Всеки четвъртък след новините в 15 часа с мен Ирена Гаделева. Слушайте предаването на БИС българските музиканти всяка събота след новините в 21 часа по Хоризонт. С мен Татьяна Иванова. Хоризонт. Двадесет и два часа новини. Украйна приема предложеното от Съединените щати на преговорите в Саудитска Арабия 30-дневно прекратяване на огъня не само по въздух и по море,